Мамка. Не. Оле, леле, леле. Жоро ходи по водата. Ако тръгнеш да бягаш, дали ще се втърсиш вътре? Даже и не пука. Пук, пук. Извинявай, къде точно накрая се търсиш вътре. Това 5 сантима лезе. Пробвай на средата. Много ще забавно. Аз съм оператора, бе. Нямаш кураж. Виж, Стефан се възика с тебе. То там ще е по-дебел леда, бе. А, не, бе. Точно там е по-дебел леда. Не виж колко буци има отгоре, не са паднали. Можно катать? Не, ну вроде должен. А? Должен вроде. А? Да, правя продукция за YouTube. Ще го преминеш обаче. Это полный зуб. Къде, бе? Оле, оле. Иначе нямаш да повярват, че има толкова лед тук. Вземи да църка, казвай бързи. Лягам. За какво ще лягаш, бе? Защото вземем по-голяма площ. Вземам по-голяма площ, после ако ще правиш и паузиш. Не, бе, сериозно, не знаеш ли? Сега начинам на смисъл на малко, един квадратен там. Малко остана. 5 метра. Няма и 5. Чакай, той един стига. Мали. А?
Я съм само оператор. Много добре. Това е. Много съм вредятел. Нали? Там ли ще го качваш? Аз ще го качвам в YouTube. Ще обаче не можа да падне. Да бе, ще ходиш те съвсем спокойно баровско по него и батели да... Тя вече нямаше с много да се бичиш. Не, Ти си толкова по-малко от нея. няма значение. Ой. Ма, как е пипаш тази студена вода, бе? Кому се викаше на това? Каква игра беше? Чисто темно нещо. Кърлинг. Кърлинг, да. Но ти тънко ли му кажеш? Бая по-тънък е тук. То... Кой знае колко санти му е това, бе? 7. Ба, здравичко е. Здравичко е, не мърда. Ти да не мръдиш, ще се. Ой! Това път на гази. Не можа ли? Браво. Хубави маратонки. Ой, тук по-либо. Тук стоиш 10 минути вътре и чушката ти ще изчезне. Ще закърне, ще се изгуби безвъзвратно. Кой е, ще ме дишам.